телефона си, маската с телефон. И вада как ходи в парка. И се пазваме да почетаваме. Да! Ева. Ева на пътя. Повядай. Ева. Ева. Хайде. Хайде, тъпай от тук. И тук. И вътре. И започваме на газ. И няма да влиза където отвътре в къщата. Тук е забранение. Да не слиза където. Да не слиза лошия където. И трябва да се обръща внимание на лъжа. И когато не знаеш. Погледни това подарец. И аз гледам това подарец. Не. Не вземай с... Бе. Мерчи. Я там дядя.
съм за синьо натварен меч.